Мюнхен не чака доста работа. Да вървим. Радвам се, че се запознахме и много благодаря за помощта. Няма защо. Приятно пътуване към Мюнхен. Да. Приятно пътуване. И на вас. И успех в Шанхай. Стискаме ви палци. Благодаря. Беше ми приятно, че се запознахме. Да, и на мен. Всичко хубаво, Марк. И на теб. Ще ми липсваш. И ти на мен. Ние тръгваме. Мамо, кажем, кога стане 48? На спортен комплекс, пред който новия мистериозен приятел на звездата я очаква. Двамата за момент влизат в сградата, но съвсем скоро Капчикова се озовава на кафето пред нея. Дамата изчаква кавалерът и да й донесе кафе. Припомняме ви, че за първи път видяхме в кадър тайнствения приятел на изкусителката в Банско. Тогава страстите между аз и младежа бяха доста разгорещени и макар сега двойката да изглежда много по-сдържана, ясно се вижда, че любовта между двамата продължава да се развива. Показва го и фактът, че двамата не могат да стоят дълго разделени и валерът мести стола си до този на своята дама. Тя пък го награждава с милостта, последвана от студът, а вероятно и ангажиментите не позволяват на двойката дълго да се радва на компанията си. Само след минути следва дълга и красива целувка за довиждане. Аз също с ними засичам. После окрилена от любовта и с кафето в ръка, аз се притичва отново към автомобила. Следва любимата за всяка жена разходка в мола. Сравнително бързо госпожица Капчикова намира място, на което паркира и се насочва към входа и ескалатора. Изглежда плеймейтката е дошла с конкретна задача, защото доста чевръсто и без излишни спирки се озовава на гишето за информация, а оттам в магазин за бельо някъде из мола. Оказва се, че Капчикова е дошла, за да замени вече закупена стока и сега предстои да си избере нов артикул от предлаганите в магазина. Разбира се, че и нашето въображение се развихря, особено когато виждаме прашките и бикините, които аз се оглежда, пък и отива да пробва. Разбираме, че избор е труден и изисква време, но най-важна е доволната усмивка, която грева на лицето на героинята ни при напускането на магазина. Капчикова и излиза от мола точно толкова бързо и делово, колкото и влезе. Големия брой на операции показаха уникално забавен кадър на Сашка Басева. Тогава тя тичаше из парка, облечена в спортен екип, прегръщаше дърветата и си говореше с цветята. Би било грехота, ако този материал не продължи точно сега. В миналия епизод на Папараци ви показахме Сашка Басева в различни ситуации от ежедневието. Денят на Александра Бакърджиева започна с лек джогинг, а след това певицата пообиколи магазините в компанията на своя приятелка. След като смени 3 туалета за деня, фолк, или май трябва да кажем джаз фолк фурията, се метна в такси и сега е момента да разберем на къде се е запътила Сашка в този шикозен вид. Макар и трудно, Сашето се измъква от колата, за да атакува коридорите на пълната с магазини сграда. Първата спирка е магазин за бижута почти до самия вход на мола. Не става ясно дали Сашка се отбива просто за да се огледа или действително си търси аксесуар или украшение. Нито едното, нито другото. Истината май е, че си говори по телефона и в това време просто си гледа. Затова пък нейната приятелка е привлечена от блясъка на един пръстен, който решава да погледне. Пробва го, разбира се, и нашата главна героиня. И като че ли го харесва? Не, харесва повече себе си. Толкова с бижутата.
Следва оглед на останалите магазини, като този за маркови дрехи. В него вниманието на Васева е привлечено от бяла чанта. Не нейната, друга, нова. Тя обаче си тръгва с старата. Обиколката на мола приключва. Оказва се обаче, че това не е края на деня на Сашка Васева. Тя и нейната приятелка се мятат в поредното такси, което тръгва по големия булевард към един от кварталите в подножието на Витоша. Вечерта напредва пропорционално с отдалечаването на нашата героиня от центъра на столицата. На финала таксито спира пред заведение в един от луксозните ни квартали. След като дамите слизат, става ясно, че там вече ги чакат двама младежи. Знаем какво си мислите, но не сте прави. Не става дума за двойна среща на вечеря. Оказва се, че двамата мъже не са ухажори, а колеги на певицата. А всички те са тук, защото тази вечер Сашка Васева има участие. И ако се чудите как ли звучи то, в джаза или по-скоро с поп-поп привкус, чуйте сами. А в какви други визии и предвъплъщения ще види певицата, предстои да разберем. За мен левзеята на професор Янкулов е изключително качествен натурален стимулиращ продукт. Една таблетка дневно от левзеята на професора ми дава жизнена сила, енергия и ме поддържа в перфектна форма. Ако и вие искате да се чувствате здрави, бодри и енергични, спокойно можете да се доверите на левзеята на професор Янкулов. Действа безупречно. Ние, нашите и вашите. От 8 март, 21 часа по Нова. Имаш ли смисъл? Кажи. Любовта променя човека. Той се противопостави на цялото семейство заради теб. Лъжеш. Но любовта Синът ти отмъщение. се случи тази работа. Ало, къде го измислита? Разпознавам леко. Аз сега пак един много труден период в моя живот. Ало, не мога повярвам. Тук бръкна в дълбото и даже ме развълнува. Наскоро ми казаха, всички там плачат. В това предаване и викам, няма тема, която да ме развълнува. Но няма да се разплача, защото всичко е останало назад във времето. Не приключило. Да, е приключило. Виж сега, това е един много тежък момент в моя живот, защото тогава имах много трудна бременност, тогава имахме съмнение за Дори съмнение. Да. Това по някакъв начин се отрази на мене, на брака ни. Наложи се да... Това не съм го казала никога. И когато каза, че познаваш доктора, знаеш цялата истина, значи. Да. 3 месеца се наложи да лежа в болница, за да задържа Ивон. И това е много тежък период и за мен, и за бившия ми съпруг, който в последствие не можахме всъщност да преодолем всичко това нещо. Защото това също се оказа, да, с проблем, защото нашите отношения се оттегнаха. След това аз бях много малка, ние имаме 10 години разлика, аз бях на 21, когато родих Ивон. Той беше на 31, млад, вихър си, бизнесмен. И не искам много да говоря за това, защото се натъжам, даже когато ми заговори, много се развълнувах. Просто много. Но не се разплаках. Да. Казах си го. Ивон, разглезена ли? Децата на известните Разглезените родители момичета, да. обикновено имат този проблем. Ивон е изключително добро дете, но е малко по-глезено от нормалното. Това обаче не означава, че когато прекрачи границата и аз реагирам, тя не влиза в пътя. Тя предполагам, че има съвсем нормални отношения с баща си. Това е. Да, естествено. Даже те са в такъв етап, двамата се чуват и се оправят помежду си. Няма как да не те Но той попитам, повече глеси. дали все пак, Нормално. да, дали все пак Ивон е виждала дъщеричката на Емилия, дали ти я поздрави за бебето? Ами, аз поздравих Коко, Да. защото той е баща на детето ми, мога да кажа, за цял живот мой приятел, който винаги ще обичам под една друга форма.
И на Емилия не се обадих в интерес на истината, но дълбоко в себе си им пратих много топли чувства и на него, и на неговата половинка в живота. Не съм го почувствала да е звъна, но наистина наскоро си говорих с моята свекърва и с други близки съм казала, че според мен Емилия е най-правилната жена за Коко. Защо? Той е изключително също особен човек. Даже един път си говорих с нея, казах, че те са един за друг. Смятам, че няма по-правилна жена за Коко от Емилия. И очевидно тази жена много го обича. И желая да бъдат наистина щастливи. Аз съм малко по-друг. Да, какво в твоя характер така не си пасна с Ние Коко? тук по принцип не за Коко. В принцип аз съм малко по своенравна, малко по-егоцентрична, малко по-свободолюбива, ако щеш. Една жена, много важно е да се върти около мъжа. Тя се свързва с нежност, да е мила, да е спокойна. Само че това нещо все още не съм го придобила. Дали защото съм изключително натоварена, ангажирана, всичко при мен е толкова динамично. И се стремя нещо да постигна. И по някакъв начин характера ми леко е мутирал. Но това е истината. Жената се върти около мъжа. Няма такъв случай мъжа да се върти около жената. При мен обаче обратното. Когато съм във връзка, аз искам всичко да се върти около мен. Тогава става проблем, защото освен съжалявам. Бени облекла на дизайнерката. Представянето им събра много популярни личности и стилни дами. Започваме с Майя Манолова, която се появи с тъмно сив туалет и красив букет врата, който поднесе на Борисова преди ревюто с пожелание за успех. Жорж Ганчев бе предпочел удобно спортно яхта. Двамата с съпругата му Шуши позираха с широки усмивки пред стената за снимки и заеха местата си в залата, където Ганчев извади ветрилце, което често развява на подобни мероприятия. Сред вече настанените гости разпознахме двойка черно-бели дами. Ето Ива Екимова, която се завърна на светския небосклон след кратка творческа пауза. Йоанна Драгнева отново е в изцяло черен туалет. На очи се набиваха крупното движу на певицата и фактът, че тази вечер е сама. Добре да е поне в началото. После в съседство седна и друга дама. Тази е вечерта, в която Елена Брусарска изневери на своята светска другарка и вместо с Александра Богданска се появи и се снима с друга приятелка. Разбира се, че подобно мащабно събитие няма как да протече без присъствието на професора. Любо Стойков е винаги готов да кавалерства и не отказва снимка на всяка красива и стилна дама. А тази вечер те бяха наистина много и повечето носителки на отличие за красота. Като Румяна Маринова, която прикова вниманието с дантелен рокля в коралов цвят. Или пък Марина Войкова, която си бъбраше с Наталия Гуркова и бе при повдигнато настроение. За съжаление, не успяхме да установим конкретната причина.